ученици, уважаеми родители, колеги и гости! Официално ви приветствам с добре дошли на един изключително специален повод за всички нас, а именно церемонията по връчване на Кембридж сертификатите. Разбира се, че всеки един родител иска да изпита гордостта от своето дете. И такива сме и ние в случая. Се надяваме това нещо да го изживяваме до края, докато покрием абсолютно всички сертификати. Първото, което е, Атанас стана много по-отговорен от обучението си в Британика. Една година преди първи клас записахме Атанас в Британика. Видяхме колко помогна за неговата дисциплина и организация и как в първи клас се справяше изключително добре. И точно заради това записахме нашата дъщеря, която тази година ще бъде първа година, защото до година ще бъде първи клас. Бихме препоръчали Британика с двете ръце, както сме се записали и двете деца там. Много сме горди от себе си, много се радваме, че успяхме да го вземем. Със сигурност подготвяхме се доста дълго време. Екипът на Британика много ни помогна. Госпожа мис Нели, защото тя, когато видя, че сме не толкова добри на някои части, тя ни помогна, даде ни допълнително упражнение, което да ни помогне да сме най-добри в това, което правим. Виждам как нивото на английски е много добро и много ми помага, като отидем в чужда държава и много е полезно. Емоциите, които изпитвам, когато видя успехите на моите ученици, на първо място със сигурност са гордост, признание и благодарност към тяхното доверие, към тяхното и на техните родители, разбира се. Смятам, че е изключително важно за всяко дете от съвсем ранна детска възраст да започне да сертифицира езиковите си нива, защото това им осигурява на всеки един от тях пълно портфолио от Cambridge изпити, но и увереност, когато се явяват на по-големите сертификати, както тези, които видяхме сега. Искам да пожелая на своите курсисти, както миналите, така и настоящите и бъдещите, да вярват в себе си, да вярват в доброто в света и да продължават да покоряват върхове. Постигнахме всички цели и не се страхуваме да си поставим още по-високи такива през новата учебна година, защото заедно можем повече.